Челси, Манчестър Сити, Ливърпул. Ето, че изминава последните стъпки към купата. Ето я и нея. Очаква отбора, който на базата на целия сезон е безспорно най-заслужил на целия сезон в Карлинг Къп. И така, Стивън Джерард, след един много важен момент за него, за Ливърпул, за Кени Далглиш, за феновете на този тим, за новия собственик Джон Хенри. Момент, който може би ще определи, който може би ще даде тласък на този отбор и ще го върне на голямата сцена. Голяма победа за червените, защото най-важното в крайна сметка е да печелиш трофеи. И ето, че Ливърпул го постига. Джей Спиринг, след това Хендерсън с купата. Време и за Хосе Енрике. Анди Керъл, виждате усмивката на лицето му. Дирк Аут, който заслужава огромни поздравления. Хосе Рейна, разбира се, Глен Джонсън. Мартин Кели е след него, който игра в доста от мачовете и има не по-малък принос за успеха. Макси с първия си трофей за Ливърпул. Луис Суарес също. Не бе добър мач за него, но все пак. Джон Фланаган, ето го и собственика Джон Хенри, до него Деймиан Комоли. Там бе и Том Върнър. И с това приключваме, уважаеми зрители. Ливърпул е новия носител на Карлинг Къп.